крака, виж, слагаш го под тебе, не напред. Под тебе. Да го сгъни, за да се стласка с него после. Натискай с крака под тебе, бе. Така. Да. Сгъвай го. Ама той го държи прав. Не го дръж прав крака. Сгъвай го и проженирай заедно крак и ръка. Демонстрира ръчи много корав. Да. Тикай под дупито, не напред, тикай под дупито. Да, така, дай назад. Марди. Не отговаряш. Сгъваш крака го изпълваш, сгъваш крака го изпълваш. А той не прави това. Той хубаво, че е як. Наобратно катере. Трябва да докоснеш парцалчето. Вие какво сте, бе? Хоби или? Хоби. Айде, чукай парцала с глас, крак, защото можеш. Ама не го взима надолу, да знаеш. Той ще трябва на другите. Геша го и вързва, не мога го взема. Тъй ли? На панелка го върза. Докосни се, зай. Докосни го, айде, готов си. Скачай долу. Долу ли се се време или горе? Да. 1,24. Айде, готов. Айде, Марди. Той ще го извади. Не сгъниш, не проженираш с крака само на ръце, че е трудно. Ти за крака не е ясно. С ръката си избутваш нагоре крака. Идеята на движението да е такова. Така. А що като седи нагоре вече... Да, ама това си има автоматична контра един вид. Автоматично то за Да. След това другата ръка... Точно за това му държиш опълното водец, защото е просто... Обаче, пиче, слагай очила да е по-хубав, разбираш? Не ти трябва да е. Не ти трябва, после ще ги... Мисълта ми е едното... Да. Сдигам. Да, това го схванах, но тази ръка ми играе контра, за да ме държи тялото, нали? Ето като как те остава водач на група? Самохвата е... А тя е подарък тази ценци. Първо карабинера. Много не съм водач. Установих, че така става по-бързо. Между другото. Пробвах някой по Сега единствения се остава. Няма, бе, как няма съм. Там е... че аз цял ден съм така. Просто странал съм да го видя. Намерихте ли там скалния дух? Скалния дух. Да, всичко хвана. Няма проблем. Натискай се. Даже отдолу му прекаря въжето по. Там ли? Чай, много бъде, много бъде. Да, не ти тече време. Натискай се крак, чуля. Да. Тясно на ръце. Усети много. Моля? Среда. Айде. Не, ти с ръка на въжето не. За пещерата има ли? Там, точно там. Айде, моето момче, дай. Да, нагоре. Чакай. Пещерата нали има нещо? Давай. Първите 3 метра са най-красиви. Не. Обаче не го натискаш. Вече само го натискаш като издигаш. Така, това е, фана го вече, да, Мара. И сега гледай какво става. 7 секунди догоре, гледай. Абе, все едно плуваш, ама на брус. И внимай с органите, къде там въжето това, това. Да, то става вече. Деца имаш ли, деца? Няма бе, да бях. Да беше направо, бе. Айде, моето момче, давай, останаха 3 метра, давай. С крак. Не, той има по-хубава техника от твоята, трябва да ти кажа. Той видя твоите грешки и сега ги е отстранил пътем. Значи кучето може да стане касапин с О, как бе? На него за пръв път ли му е това? Да. Е похвално, сериозно. Айде малко остана. Давай, имаш добър стил! Давай, добър стил! Идеята Айде, не остана. е елита да излъчат 10 литра тума, вързана с... Вау! Голяма идея, брат. Давай. Айде, Марди, давай. Давай, още малко е. Не присъщо за още. Да ги помилва. Странно поведение. Давай, натискай с крак. И сега се обърни да видиш къде е парцала, да не се минеш. Айде, стигна го. Обърни се! Парцалата кости! Стигаш го. Айде, Не се баве. Айде, готов си, скачай долу. Откачай се и скачай долу. гледай гледката. Я обърни се да видиш каква гледка има надолу. 33. 87 там се дал. Давай, моето момче, айде, ти си. Пусни го, пусни се. Той не се държи. Не, той може и оттам да върне. Нали оттам може, от самохвата може. Да прави ли? Не, просто да Чакай, вземам въжето. Стъпи, със здравия крак. Този изморен е другия.